Това са кралските дълбини. Тази светлина идва от дъното, където тъмните дълбини сияят. точно както в загадката. Готови ли сте? Магия на Уинкс! Хармоникс! Усещане вълшебно има, изпълнени сме с нови сили. Уинкс са тук с мощна магия. Хармони сфери сме ние, светкавичен заряд ни дава. Енергията е голяма. Флора, фея на природата! Лейла, фея на вълните! Стела, фея на греещото слънце! Изглеждате добре, Уинкс. Да! Много си красива, Стела. Думите ти ме карат да се чувствам по-красива. Стига сте флиртували, време е да влизаме. Късмет, Уинкс. Надявам се да открият каквото търсят. Лейла! Леми, това е приятелката ми Флора. Много ми е приятно. Здравейте, аз съм Илирис. Какво хубаво име. Аз съм Стела. Те се свързват. Толкова е те. Трябва да ги спрем. Чакайте, нещо не е наред. Да опитаме да се приближим. Опитвате се да се промъкнете към нас? Триксите! Уинкс трансформация! Магия на Уинкс! Хармони! Усещане вълшебно има. Бум! Фея на драконовия огън! Уинкс са тук с мощна магия. Хармони сфери сме ние, светкавичен заряд ни дава. Енергията е голяма. Муза! Фея на музиката! С енергия сме пълни ние, магията в нас разкрили. Викнем ли мистичните сили, над нас ръка се разбила. За феи ние сме избрани и бляскава е същността ни. Текна! Фея на технологиите! Скай! Ще се погрижим за Триксите! Ти спри мутантите! Хайде да ви видим сега, ледени спирали. Уоу! Вибриращи ноги! Какво? Но те не би трябвало да са чак толкова силни. Да, обаче сме!